определението за история е наука за изучаване на миналото с фокус към човека и неговите действия, състояния, мирогледи, социални взаимоотношения и организации от миналото до наши дни. За голяма част от учениците този предмет в училище не буди интерес, предвид сложната и задълбочена материя. Според преподаватели и училищни психолози, интересът към историята може да бъде събуден и развит още от най-ранна детска възраст, под формата на увлекателни приказки, познавателни книжки за отсветяване и комикси. Свои наблюдения в тази посока сподели и Доника Христова, чиято работа като консултант всекидневно я среща с жадни детски очи и отворени сърца да научат повече за храбрите български герои и времената, в които те са живели. Тук представяме детски книжки. Като казвам детски, това са за най-малките, които родителите им трябва да четат, може баби, дядовци, лели. А това е нашата история, която е пресъздадена под формата на приказка. Но най-вече е хубаво, че има и илюстрациики, така децата разбират много по-лесно какво родителите им четат. А когато вече станат и по-големи, те са свикнали с тези книжки и почват самички да се четат и тогава вече навлизат още по-дълбоко в историята и започват да я разбират. Или най-различни от различни епохи, от древната епоха, от средновековната епоха. Също така имаме книжки и за отцветяване, които тук текстът е кратък, за да може, знаете, както повечето деца не обичат да четат, и тук им също им се спечела вниманието, като отцветяват и по този начин, отцветявайки, малко по малко запомнят и части от историята, която е представена в дадената книжка. Виждаме, че тук наистина са засегнати много така интересни владетели, за да може децата още от малки да се запознаят чрез родителите каква е българската история. Да, точно така. Ето, примерно, тази книжка е за Слънцеликият стрелец. Това е за смелостта на траките, които ние сме представили. За великия цар Терес, също за маската на Терес, той е тракийски владетел. За хана Спарух. Така че има много, много владетели, които са представени в нашите детски книжки. Това са детските, обаче имате и книжки и енциклопедии, които са за по-големи. Може ли и тях да ни ги представите? Ето тук, примерно, е за Спартак. Но тази е много интересна, защото е под формата на комикс. И тук вече учениците, 11 годишни, 12-15, са ни споделяли, че действително, ако учениците по история са били написани по този начин, те са щели да разбират много по-добре нашата история и по начина, по който са представени, понеже ние имаме суха материя, ние имаме скучно. Тук вече пак са представени, нали, за Спартак. Също е с илюстрациики и е написана много подробно, много увлекателно и много разбираемо. Това важи за всички, за Тервел, за цар Ивайло, за Светът на траките, имаме много други книжки, за крепостта Овеч. Когато си на място, свързано с различните исторически епохи на българите в миналото, когато се потопиш в атмосферата на енергетиката на тематичните обекти, личности и събития, свързани с нашата древна история, то тогава започваш да възприемаш по-добре всичко, свързано с това минало, и усещането става познато и близко. А има ли по-добър начин за преподаване и научаване на урок от личното преживяване, чрез изпитаните емоции? Най-въздействащият начин да се научи трайно историята е, когато човек стане част от цялата система, в която и природата играе също своята вдъхновяваща, възпитаваща и обучаваща роля. Зелена и свежа трева с жужащите край цветовете пчели, богат килим от прекрасно разцъфнали водни лилии, край които плуват цветни риби, пеещите в клоните на дърветата птици и плаващите в езерото семейства патици. Някой би казал идилия, но това е естественото състояние на живота – синергия. И точно в нея е разковничето, чрез което децата ни, бъдещето на България, могат да опознаят и да обичат родината си и нейната история, чрез книгите и досегът с архитектурата и бита в древния свят. Така ще знаят, че имат здрави корени, които да ги държат гордо изправени, а не да научават с учудване, че Спартак е българин, а не холивудски герой. В
исторически парк, основното, което трябва да знае, че той се базира на реални артефакти, които са открити по нашите земи. Тоест, те могат да видят дадена епоха в завършен вид. Примерно, разходката им започва от неолитната епоха, такива къщички, които ние сме пресъздали. Част от тях се намират в Стара Загора, значи започваме от неолитната епоха, след което, т.е. каменна епоха, каменно-медната епоха, продължават нашите посетители в античната част или тракийската част, както повечето я знаят. Там всъщност сме представили дворци, гробници, храмови, няма да издавам повече, за да бъде интересно. Разказвам съвсем накратко, след това продължават към средновековната ни история. Там също ги чакат много впечатляващи изненади, има много атракции, с които могат да се забавляват нашите посетители. Така че препоръчвам на всички да дойдат и да го посетят и да видят за какво и какво сме направили. За да видят историята в реалност. Да, историята, част от нашата история. Част от нашата история в реални размери, които сме пресъздали, така че ще придобият по-ясна представа, защото реално по тези места, където са открити, те са руини, те са само останки. За съжаление, не че не можеха да бъдат възстановени, но за съжаление са на основи. А ние тук сме ги пресъздали и така малките, по-големите, дори и чужденците, придобиват по-ясна представа за нашата българска история. И ако се върнем към книжките, децата, идвайки да видят тук учениците, прочитайки книжката и след това виждайки историята така на практика, какво е било разказано, има и го пипнат и го видят, по друг начин вече възприемат себе си като българи, мисля. Точно така. Много често, даже аз съм го споделила този пример с едни деца, които на излизайки бяха толкова радостни, че Спартак е българин. Те даже така крещяха, Спартак е българин. Те не знаеха, че Спартак е българин. Те си мислили даже, че е холивудска звезда. Наистина, по този начин на пресъздадената история им харесва много. Децата са много любопитни. Децата искат много да знаят. Но самата информация трябва да им бъде предадена по подходящия начин. Когато се докоснат, примерно в каменната епоха, могат самички да си направят фигурки от кал, строят къщи. В античната епоха там пък се обличат като войни. Навлизат изцяло в епохата и усещат и така я запомнят, без да се насилва да я запомнят. Тя вече искрицата е запалена, дори малко. Дори малко тя вече е запалена и почват те самички вече да търсят, самички, както ви казах, да задават въпроси, сами да се интересуват. Даже сме имали случаи, когато родителите са ни се обаждали, поръчвайки си книжка, казват ни, дъщеря ни много я хареса, може ли да си поръчаме още няколко онлайн. Имаме много такива случаи, дори и учителите препоръчват вече нашите книжки. За BBR TV Лондон, Таня Георгиева.